В момента текат договорки между БСП, ДПС и ГЕРБ и зад колисието продължава. Атака не желая и не участва в такива договорки, заяви лидерът на националистите. Вчера обърнах внимание на медиите за този така наречен председателски съвет, който по никое време се събра, тайничко, нямаше известие до медиите. И обърнах внимание на медиите да дадат прозрачно защо се събират трите политически сили, какво готвят. И днес по реакциите, които наблюдавам от днешния ден, виждам, че явно съм объркал схемата на задкулисието, защото господин Борисов силно изнервен, посочва, някак си гузно се държи, не може да обясни защо всъщност той сега осъществява кворума. Иначе той говореше, че иска да има бързо избори. Най-добрият начин е да се прекрати работата на парламента, да подаде оставка премиера и да се отиде на избори. Сидеров отново подчерта, че не вижда смисъл Атака да е в парламента, защото животът на това правителство е изчерпан. Нашето присъствие на Атака в Народното събрание беше оправдано, ще кажа исторически оправдано, с това, че ние спряхме връщането на ГЕРБ. За мен това е едно вредно, беше едно вредно управление, видя се ясно. Спряхме връщането на кабинет на ГЕРБ и с това нашата историческа мисия беше изпълнена. Националист номер едно посочи още, че задкулисните разговори могат да доведат до фалшифициране на предстоящите предсрочни избори. Със сигурност се разсъждава върху начини за манипулиране, за фалшифициране на изборите. Сега изборите бяха изключително купени, фалшифицирани, най-вече купени. Аз се опасявам, че ние влизаме в една така поредица от кризи, защото не виждам стабилна перспектива, не виждам управление, което да се очертава, не виждам политически сили, които да получават доверие достатъчно, за да се управлява България стабилно и най-вече суверенно. Сидеров е сигурен, че проектът Южен поток е полезен за България, защото от него страната ни ще печели пари, без да инвестира нищо. Проектът трябва да завърши, но правителството ни е показало, че е зависимо от американските амбиции за световно лидерство, категоричен е Сидеров.